предложение за изменение и допълнение на Закона за физическото възпитание и спорта. Няколко параграфа, които касаят различни материи от обществените отношения в областта на спорта. Параграфи, които нямат никаква връзка с взаимна връзка между си. Един от които касае редът, по който се лицензират и редът, по който се отнемат лицензи на спортните организации, и параграфи, които касаят политиката на министъра на спорта, която му дава право и възможност да разшири обсега на възможности, да награждава и поощрява таланти, спортисти, постигнали високи спортни постижения на европейски и световни първенства. Има и параграф, който касае едно предложение на колегите от Движението за права и свободи за унаследяване на пожизнената премия на деца на починали медалисти и спортисти от Олимпийски игри. Това предложение, което беше свързано с приемането на новия закон за спорта и което касаеше деца на починалите медалисти, и което всъщност изпускаше възможността на заварените случаи и те да се възползват от тази тяхна поправка. Ние, разбира се, няма как да сме против тази благородна цел и тази благородна кауза, която касае мотивацията на спортисти, доказали високи спортни постижения, на таланти, които имат възможности за участие на европейски първенства и на световни олимпийски игри, да бъдат поощрявани, да бъдат награждавани, стига да има възможности от бюджета на Министерството на спорта и министъра да се възползва от това си право. Разбира се, няма как да сме за и остро се противопоставяме на практика, която, бих казала, вреди на имиджа и на престижа на Народното събрание, и много пъти сме изказвали от тази трибуна, че лобистките закони не внасят нищо по отношение на доверието в институциите в България. Народното събрание, знаете всички, е с един от най-низките проценти на одобрение, именно поради тази порочна практика, която беше вкарана в последните години, създаването на лобистки закони, а понякога, както казват, познаваме и човека, за който се правят и пишат законите. Това внася изключително лошо, бих казала, освен лош имидж, но бих казала и разрушаване на доверието в тези институции, огорчението на десетки, в дадения случай и казус, на десетки спортисти, организации, които имат опит, които са допринесли за престижа на даден вид спорт. В случая, който касае отнемането и възможностите за отнемане на лиценз, и касае точно частно правен спорт между две организации, една от които вие знаете, това е Българската федерация за автомобилен спорт, на която абсолютно противозаконно беше отнет лиценза за упражняване на спортната дейност, предоставен за един ден на друга новосформирана спортна организация. Но тъй като законът и процедурата днес ни дава право да говорим само по принцип, аз казвам, че ние ще се въздържиме по този законопроект, не заради включените параграфи, които касаеха, пак преди малко казвам, споделихме за възнаграждаването и за поощряването на медалисти и спортисти и така нататък, които трябва да бъдат мотивирани, а заради практиката, порочната практика, която Народното събрание продължава за вкарването и за възможността за разрешаването чисто частно правни спорове между спортни организации през поправки в закона и в законодателната дейност. По този начин няма как да делегираме права или да отнемаме права с промени в закона за спорта на всеки един изникнал казус в спортната общественост. Затова ние ще се въздържиме. Между първо и второ четене ще предложим нашите промени и на второ четене, разбира, ще сме категорично против закона в частта му за лицензия да се променя по този субективен, изключително субективен начин.